Наскоро наш екип присъства на една кръгла маса, в рамките на която американска неправителствена организация, така каза една за мен лично интересна позиция, че до 2020 година драстично ще намале поголовието от овце в България. А в същото време, мисля, че беше през юли месец тази година, Европейската комисия така пусна един доклад, в който имаше едни по-оптимистични нотки, че ще има слабо, така че има дори слабо възстановяване на овцевъдството. Реалностите какви са? Когато почнат американските неправителствени организации да дават прогнози, е въпрос на преценка как са стигнали до тези изводи. Според мен, базирайки се на ситуацията в предходните 20 години, така се базират за следващите 10, може би. Апел от много години, лично мое поне до сега на 4 министъра, като във всякакъв формат, е, че просто надали въпрос само до воля на министъра. Тук говорим за воля на цялата държава, на целия държавен апарат в лицето на Министерски съвет, парламент, да направи приоритет на какви сектори за тая държава са водещи. Кое е приоритетно? Дали да подкрепяме производството на полиетиленови трубички? Дали ще подкрепяме възобновяеми енергийни източници? Кое е приоритетно за тая държава? Ама казват, ето, вече колко управляващи потребва, овцевъдството е приоритет, животновъдството. Казва се, само се да. Казва. За да стане нещо приоритетно, то трябва да бъде облечено в някаква нормативна форма, норма. Ако щеш, това да мини, значи формата на обличане е една. Минава през парламент, става нормативен акт, който съответно се спазва и се изпълнява. Това е казал, рекал. Ми пас от последните, не знам колко, 6-7 години, спомня, че има три такива стратегии даже за сектора, нито една от тях не работи. Ето това е казването. Ама виж, това е меко казано несериозно. Това застават едни хора на държавата, които управляват държавата, които трябва да, нали, да вземат решенията за тази държава. И те ги заявяват тези неща, а реално само на думи и на хартия написано остава. Защо така се случва? Защото тук въпросът е, че не всеки, т.е. всеки сяда на този стол с мисълта, че остават още 4 години, т.е. 3 години, за някой даже той сяда на този стол с ясната представа, че той ще е на този стол 7 месеца или 8 или 3, какво очакваме? Те самата държава е така. Затова обяснявам, че тук волята не е в министъра. Министър е част от този апарат държава, но оттам даде, когато целият апарат, т.е. когато всички мислят държавнически, или нещата могат да се случат по един такъв подобаващ начин, да се каже, да, това е приоритетно. Съответно, щом нещо е приоритетно като туризма, като овцевъдство, нали, Европейската комисия ясно е посочила кое е приоритетно за нея. Първо като пазар, второ като институция, че да, приоритетни са тепер, ето безквотно е производството на овче мляко, на козе мляко, на билоско меда. Ето това са приоритетните неща. Туризъм перфектен, мога правим какъв ли не. Да. Но ето когато това държавата вече каже, да, това наистина е приоритетно. Всичко друго е важно, съгласни сме. И това е важно, и това е важно. Но търси се приоритет. И когато този приоритет се извади, се казва, ето това сега, за да го развием това нещо, трябва да еди какви си мерки и то тогава ще се разви. Какви мерки има в момента, примерно за развитие на овцевъдството? Ето, от колко години е приоритетно това? В Европейски съюз сме от 2007. Какво направихме за 2007 до 2013? Цял един програмен период, България има 10 години за елиминирали самота. Ето, това е приоритетно. Това се казва да мислиш ти за приоритетен отрасъл. Ето, това не се мисли. Нали, не може да оставя всичко. Да, самоинициативата е хубаво нещо, но в крайна сметка този апарат, тая цялата машина трябва по някакъв начин да помага, да е отворена към тези производители, за да видят те, че е приоритетно това. То и нищо не е. Тоест, то не е само отношението към самите производители, отношението към бранша. То нищо не е така, за да подсказва, че това е приоритетно. Абсолютно нищо не е. Надявам се, нали, крайно време е вече под една или друга форма и с провеждането, нали, с много такива инициативи, ние да фокусираме и общественото внимание към сектора и по един или по друг начин и това на политиците. До голяма степен общественото внимание се фокусира към сектора.
с това, че ето, гласувахме им, отпускаме и допълнителен de minimis. Ето сега в бюджета сме им заложили национални доплащания и постоянно, нали, в обществото се създава нагласата като че ли, че вие постоянно получавате едни пари, а пък все сте недоволни. А не е ли умишлено това? Питам те. Аз мога да дам един пример. Съседна Турция. Не е държава членка на Европейския съюз, но получава европейски субсидии. Държавата ясно и категорично е казала, приоритетно е овцевъдството. Затова даваме за едно агне, женско, оставено за разплод, $40. За една овца, която се отглежда, даваме $50. Ако това го върши жена, ели колко си още, защото там по друг начин се разсъждава, т.е. ние ги нямаме тия неща, но като казвам, какво значи приоритет за една държава и какво значи адекватни мерки. По същия начин, ето и Румъния. Ние няма ви дадем такива субсидии на глава животно. Да, там са примерно 5 евро или 7 евро е субсидията на глава животно. Но за сметка на това, ние по никакъв начин няма да ви попречим да произвеждате, да придавате една стойност на този продукт, който продавате, и ще ви субсидираме експортно агнешкото. Ще ви даваме примерно за 1 кг агнешко изнесено, ама не на кланица да даваме. Производителът ще даваме, който е произвел едно животно 30 кг, ще дадем експортна субсидия, примерно 50 цента на килограм. Е, това са мерки, които са насочени за приоритетно да се върши нещо и затова фермерите в Румъния могат да си позволяват да продават агнешкото, примерно на 2 евро килограма, защото той си продава, примерно да речем, млякото през произвела сирене, млечен продукт или кашкавал и го е продал. Добавената стоеност в този продукт компенсира тази разлика.